Ако името Бойка Щерева не ви говори нищо, то със сигурност, когато чуете Lady B, това извиква у вас доста по-конкретни асоциации. Родената в Пазарджик през 1979 година певица, която по-късно се превръща в истинска секс-икона, открива своята неподправена музикалност още в ранна детска възраст, когато едва на 6 години се изявява с своя татко, който свири на китара. Като малка тя свири на пиано, ходи на уроци по солфеж и пантомима. Само на 9 годинки влиза в студио и записва някои от любимите си песни на големи световни изпълнители, като Майкъл Джексън и Уитни Хюстън. По-сериозните и сценични изяви стартират в различни продукции на Българската национална телевизия. На 13 годишна възраст певицата взима награда за най-млад изпълнител на фестивала Никеле Меркурий под съпровода на Вили Казасян, а на 14 години печели култовия конкурс за изгряващи таланти Хит минус едно. Младата Бойка развива интерес към хип-хоп музиката и започва да се вдъхновява от големите имена в този жанр, като Salt and Pepper, TLC, Coolio и други. На 14 години записва първото си парче «Разкарай се», а още преди да навърши пълнолетие, на 17 години, започва да пее в клубове в столицата, залага на джаза, решава да учи в музикалната академия Панчо Владигеров. Вярвате или не, разкрепостената и провокативна фурия е приета на първо място, а същата година печели и трета награда на Златния Орфей за млад изпълнител. Първият албум на певицата се казва «Back to You», той излиза през 2002 година. В него са включени 17 песни, сред които «Не ме търси», «Защо ли» и «Разкарай се». На повечето парчета самата тя е автор, но работи също така и с имена като Мага и Стамен Янев. Вторият албум на Lady B носи пикантното заглавие «Бич». В него тя сваля маски и задръжки и говори открито за секса, мъжете и нещата от живота. Пряма и сексапилна до болка, Lady B продължава да разтърсва родната сцена с огромния си глас и изключителната си визия. Очакваме все така да ни изненадва с изявите си и никога да не се отказва от бюстиетата. Те просто и стоят добре.